Мамо, разкажи ми, къде са на слънчето очичките? Ма къде са му очичките? Има ли слънчето очички? Очички? Тук има очички. Ами, баби, ти какво правиш? Пръксмокачката какво събира? Буклука. Кажи го високо. Буклука. Буклука. Кой събира буклука? Пръксмокачка? А къде са твоите очички? Твоите очички къде са? Видя фотоапарат. Къде са ти ушичките и очичките? Ти кажи как се казваш? Марти? Как? Марти. Марти. Как карти? Марти. Какво ще пиеш, бе? Марти ли се казваш, мамо? Марти ли се казваш? Марти ли се казваш? Искаш тука. Ма тука не можеш, защото са отворени 1000 работи, не може сега. После като ги затворя ще седнеш. Ти къде се качи? Къде се качи, Марти? На стола? На стола. Ако ми кажеш как се казваш. Да го дам ли? Да го дам? Кой да дам? Кой да пусна? Ама кой да пусна? Кокошката ли да пусна тук? А да пусна ли телевизора? Не, кокошки. А телевизора не искаш ли Мимо и Бобо да пуснем? И Бобо. Да го дам ли, Бобо? Ама не може, че имам пуснати работи. Я кажи, ти обичаш ли мама? А баба? Как ги тункаш?